Чувствате ли се някога сякаш светът се движи без вас? Хайде да поговорим за това. Самотата може да се промъкне при всеки. Нормално е да се чувствате така. Започнете с малки стъпки, обадете се на приятел или роднина. Дори едно обикновено съобщение може да промени нещата. Занимавайте се с дейности, които обичате, четене, рисуване или просто разходка. Не забравяйте, грижата за себе си не е егоизъм. Понякога, присъединяването към група или онлайн форум може да ви помогне да се чувствате по-свързани. И ако ви е твърде тежко, разговорът с психолог може да бъде от голяма полза. Вие сте по-силни, отколкото си мислите, и заслужавате да се чувствате свързани с другите. Не забравяйте, че е добре да поискате помощ. Никога не сте наистина сами. Ще се справим заедно.